Предстои ви сериозно предизвикателство, Шампионска лига, този път вече директно в групите на турнира. Какво очакваш от Шампионската лига? Имаш ли отбор, който предпочиташ да ви се падне в жребия? Ами, да кажа, точно няма предпочитания. Иначе очакванията ми за Шампионска лига сме едно стъпало нагоре, ако може две. Ще е прекрасно. Миналата година влязохме в групите, тази година сме директно в групите и очакваме победи. Градиме нагоре и нагоре. И се надявам да има успех. Как върви подготовката, да кажеш, към този момент? До този момент подготовката ни върви прекрасно, тренираме усилено, не сме в пълен състав, за съжаление, все още. Но за сега момичетата, които са тук, се трудят много и работим много целенасочено. Ти си в Плоди вече от 4 години, ако не се лъжа. Четвърта година почвам. Да. Как виждаш града? Май доста ти харесва. Щом оставам четвърта година, значи сигурно ми харесва. Града е много хубав. И обстановката за работа е много приятна. Общо взето това ме връща четвърта година подред тук, че обстановката и мястото и хората, общо взето всичко е супер и се работи много добре. И условията, естествено. В България друг клуб няма, който се работи по такъв начин. За съжаление, в България аз съм била и в клуба в Европа, който не се работи по този начин, който се работи тук. Така че искам да кажа, че тук се работи на много високо ниво, което мен лично много ме радва и не всичко е добре в България. Все пак си вкъщи. Как прекара лятото и успява да си починеш? Ами, това лято ми беше едно от най-разтоварващите лета, откакто състезавам, това ми беше едно от най-свободните лета. Успях да си почина много добре, защото аз имах нужда наистина от малко физическа и от психическа почивка, имах доста голяма. И си починах доста добре. И какво си пожелаеш за предстоящия сезон? Първо, искам да имаме някакви хубави и прекрасни успехи в Шампионска лига и второто, което е да защитим това, което правим в България вече четвърта година, т.е. Т5, аз четвърта, защото съм една година по-късно. Това е.